Здравейте, пичове, и добре дошли в поредния клип. И по-точно първия клип на CS, който няма да бъде изобщо. Така, изобщо няма да бъде обработван. Ей, ще пуснах и на двата мапа. Само обаче. Така. Да, искам да ми кажете дали ще ви харесва така да снимам на CS и дали искате да правя стримове толкова често, защото напоследък в канала ми има само стримове или по-точно главно стримове, и дали искате да пускам как ми зарежда от самото начало или директно да започвам да рекордвам когато сме във warm-up или нещо такова. Аре бе. Над сняг СЕП 2. Добре. Така, намираш сме, както и нагласих. Няма да съм с камера в тези клипове, нормално да не съм с камера, защото това е доста голямо видео и ще е тъпо да съм с камера. Също така искам да ми кажете дали звука се чува окей, нали, дали всичко окей просто в играта и дали лагва и някакви такива шини. Така. 5, 4, 3, 2, 1. И... Ха. Така. Дано сме CT-та от самото начало, защото винаги този мап ме е кефил с... О. Така. Само да кажа, че нямам лолхак. Все още не съм го пуснал, не че нещо. Ето го. Ето го. Опа. Оу. Оу, хакс. Ето сега пак. Оу, ох, това ми изкара къл. Леле. Не знаех, че е зад мене. Така. Аре малко АВП. Кът за 13 секунди. Колкото 1-2 кила. Аре, 1 кил. Не можах. Нищо. Така, hello team. Така. Естествено съм на последно място. Естествено това почва с ръснак. О, ретарди. Що, кой си купува гранати, бе? Ей! What? То как ме убива? Явно ме е видяло, а аз не съм. Също аз бях на доста тъпо място. Браво бе. А бе, изнесохме ги бе, бе. Само един остава. Гати машинките. Значи... Все тая, няма ги мютвам. Да са живи и здрави. 4050, а! И... I think they will go B. Все тая. Естествено retard word. Добре. О! Окей.
Естествено са НАТО. Чакайте, нямам някого зад мене, бе. Тия не... Е, не! One meet, one meet. Ай, за сега никого не съм убил. Много тъпо. Уоу, какъв як флик направи това. Да, наистина човек се опита и му се получи гърдо. Само че не успя за жалост. Така, кой би е получи демидж? Естествено, че UMP-то. Окей. Би. Е. Фак. Оу. Не го стреля с пистолет. Ретард ли си? Леле, той има бавна реакция. Бате, то късмет ли е зверски? Ба си и лудия късмет извади. 9 кила, бате, аз съм с 0. Баси, нубатора. Добре. Така. Сега нека ги видим на къде ще са. То път малко вече ще се... съживявам. Един на два. Окей. Окей. Бомби дропт. Има един там. Добре. Ей, машинка. То трябва... О, едно в едно. Да. Е. Но. Но той е някакъв пичага, в смисъл той е някакъв добър. Чувам някакви звуци. Ето го. Фак. Това ще е тъпо. Това ще... Добре. Добре. Той е да няма 5-year ветеран. Да, мисля, че има 5-year ветеран. Тоест е някакъв много нацепен.
О, фак. What, please? I don't have any money. I didn't have any money. Васи олигофрена. Баси олигофрена. Купи си кит, купи си кит. Как ужасно тебе, купи си кит. То май ние ги... А, не, не сме ги изнесли. What the fuck? Баси късметлията. Да, да, гръмна бомбата, гръмна. Дефюз, дефюз. Дефюз. What the fuck? 5, 4, 3, 2, 1. Fuck. Баси ретърнята. Ба, то много токсик, то много токсик направо. Опита се да направи нинджа, ама не му се получи. И то естествено е супер токсик, защото си мисли, че е някакво уникално про. И ме дразни супер много и мисля да го мютна. Добре, чувам нещо. Не, това е нашия. А, не, отгоре са. Окей. Но. Той предлага АВП, но естествено аз няма да взема. Защото не съм АВП плеер. На мидали са. О, на Атоса. Уоу. Окей. Добре, добре, супер. Подкарахме ги. Поточно и ми изравнихме. P90 Pro. Е, сега ще сейфвам пари. Защото от нашия отбор единствено Попок има някакъв сериозен запас от пари. И останалите са кръгла нула. Тука дали е грешно? Да, бета. А, анда.
Уоу, уоу, уоу. Баси прот. Пак три поредни рунда. Много найс. Какъв флик направих, просто се паникьосах. И едва успях да ги взема. Но успях да взема и двамата, което беше много хубаво. Така, този път би трябвало да отидат на... Не, не. Аз пак отивам на Атъл, защото Атъл ми е късметлийско. Все тая. О, НАТО са супер. Ето ги. Е, супер. Е, гати. Остави го на 3. Поне имам две асистенции. Ако го убият, това. О! Леле, ретард! Леле, майко, какъв е ретард? What the fuck? Да, ретард, окей. То как има 33 точки с 15 елиминации, бе? Егати. Ей, трябваше да си взема... Ей, не трябваше МК да си взема. Трябваше 5,90 пак. Ама нищо. Sneaky peeky leg. Окей. Ето ги пак. А, не. Този път са на бето. Сетиха се. Уау, от нашия отбор се убиха. Е, не! Тъп съм. Той Сава Пелия бил, бе. Аз мисля, че е АУК. Е, добре, поне ги взехме. Май трябва да си играя... 5,90, както си игра по принцип. Кажете според вас с кое оръжие съм най-добър от тези, с които играя. Главно за CT играя тези, които виждате. МК и P90. Добре. What? А, някой си е взел скар. Еми, то с кара е направо невъзможно да не убиеш, не? Добре. Ще го ръшна. Няма никого, Палас. Не е мъртъв. О, не! Е, това е. Що ме митна, че ще го убия. На бето е. Добре, тръгвам. Сега той ще ги вземе едно в 4, естествено. Защото нашите са нубове. Няма. Аз съм като про. Аре. Има ли още? Не. Само двама сме. Само ние сме. Супер. Добре. 7 на 5. Флаш. Така, по принцип играя с Марк и Гошо. Или само с Марк в повечето случаи. Но този път реших да си разцъквам сам, защото просто няма какво да правя. И реших и да заснемам видео, защото ще бъде яко.
Добре. Ей. О, о, фак. Бате, то как... Ей, то ако не ме беше видял, можех да направя големи мизери. Уоу! Бъргър склад. Уникален кил направи. Така. Иначе като цяло, готино е, че економиката на целия отбор е много добра. И затова много им се кефя. И не са някакви инфантилни, както се пада в повечето случаи. Ами са добри. И не са само руснаци, и комуникацията на отбора е доста добра. И затова мога да съм доволен. Цяло. Имам чувство, че дропнах нещо. Грешка. Така, дефюз кит. Добре. О, помислих, че имаме бот за малко. Нато ли е, набето ли е? О, това е смок. Ето го. Бате, о, той ми наби каска, май. Е, не! Е, не! Уоу! Фак! Ба си тъпото стана, бе. Ако не бях... Тръгвам да го стрелям, ама все още бях в процес на релоудване. И ако бях тръгнал да релоудвам по-рано, или ако не бях релоудвал, щях да го убия. Уау, той го стреляше в страни. Хил плант. Найс. Уау, много хубав кил беше това. Такъв лек флик имаше накрая. Що не за гранатата? Имаме олигофрен. Така. Така. О, ето как е било. Да мога да си избирам втория. И горе има... Бате, то как ме знае винаги, бе? А, вижте го другия. Ицей. А, вау, на бето има нещо. А, на бето е бомбата. Е. О! Как му пръсна тиквата. Той ме ротейтва. Найс. Уоу. Много добре. Много, много, много добре за сега. Важното е, че компетката върви, което е супер. Той от нашия отбор Попок, който не знам всъщност никога не Попок. Така. 5250. Дамиджа тук е много голям. Но, аре, 5250. Окей. Добре. Предполагам, че при тях комуникацията е piece of shit. Не! Е, да. Откъде бе? Девай, хакера. На едно. О, фак. О. Това е предимството на Глока пред USP-то. И може би единственото, заради което бих си купил Глок, е бързината на стреляне. И другия ще плантне. Фак. Остана само един. Един в три, едно в три ситуация, която е почти невъзможно да, за изкарване, тъй като сме в пистол рунд.
и икономиката ще бъде много по-добра за тях. Google. Добре. Те не знаят къде той отива, но ако мине през мит и отиде на А, той си го помисли. Защо стреля в земята? Докато фликне, ще му трябва доста време. Давай. Оу! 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 Бата, той е на малко. Да, той не е на малко, ами той е... Да, точно така. Да, добре. Добре. Да, наистина, добре го изигра. В смисъл, окей беше. Не беше чак толкова зле. Но 6 на 10, което не е добре. Естествено, пак се усирам в пистол раунда, както правя по принцип. What? Видяхте ли това? Излезе ми, че мога да си купя АК. Окей. Тук като чакам на мида и... О! Той е така дефюзва. Бата, защо попок ми го взе, бе? Защо попок ми го взе накрая? Васи олигофрена. Е, верно, ние много яко го пушнахме. 3, 2, 1... О, не се чу, не се чу. Найс. Добре. I throw smoke. I'm sorry. Добре, той с SSG няма. Няма какво да взимам. Къде, къде? Чувам нещо. Добре, горе. Добре. Супер. Така. UMP имаше тоя. Така че смятам, че не ми е нужно. Окей, ай го би. Така. Така, супер. Само с оранжевия. Чак сега. Добре. Значи, отгоре има един. Отгоре има един, ето го, чувам го. Слиза. А, не. Няма е. Сбъркал съм. Нищо. Важното е, че е такова бомбата, плантна бомбата.
Добре, здравей. Окей, окей, окей. Това е някакъв супер надъхан. Добре, добре. Има един. I'm sorry. Уау! Запънтването на бомбата, естествено. Нищо, че аз убих 60% от отбора им. Това няма никакво значение. Човек, който плантна е най-готиния пич, той убира славата. Би. Така. Но, поне, буквално с икономиката кърти мивки. Единствено той е първия, е с кофти икономика. Защо не отиде на бето? Никой не чака тук. Естествено всички. Уау! Ламби. Едно в едно в три ситуация. Този е мъртъв. Има един мид, още един, който чака с АВП, мисля, че. Не тапако, как мога да се обърнеш така? Уау. 14 на 7 резултат. Доста трудно ще ни изнесат от тук, но все пак да не се правим на някакви много силни. И да не се провъзгласяваме като победители. Все още. Значи този път отиваме на бето. This time go away. Имам предвид на Ато. Окей, окей. Добре, плантвам. И се скривам в този невероятен сайт. Окей. О, фак, о, фак. What the fuck, guys? Are you fucking retarded? Леле, какви сте ретарди. Леле, какви сте ретарди. Сеп ТМ е на последно място. Значи, единственият, който е по-добър от мен, това е Попок. Това е просто тъпо. Те искат да пушнем. One is low. Mid. Two mid. Добре. Не бе! Не го коли бе! Тапак!
Добре, той ще ги убие. Попка е готин. Не. Go, go. Oh, you're 10 HP. Уау. Добре, то път трябва да взема двама или трима, за да стана на първо място в играта. Окей. Understood. Окей. Окей. О, добре, той ще ги вземе. О, на първо място съм. Афак ли? Добре, не афак. Найс. Добре, супер. Just pranks. Супер! На първо място съм в играта, макар да имам 4 кила по-малко топич. Окей. Тия са някакви... Само силър двойки и една силър единичка. Оу, и последния с 524 пинг. И благодаря, че гледахте този клип. Абонирайте се и ми кажете дали ви е изкефил и дали искате да продължавам. Аре, чао!